Здравейте! Днес искам да си поговорим за сидерален и тропически зодиак и кой зодиак да използваме. Всъщност, в древните ведически текстове навсякъде се прави разграничение между съзвездията, звездите и всъщност така наречения дълбок космос и зодиака. Зодиакът поначало няма абсолютно нищо общо с звезди, а има общо с привидното движение на Слънцето, наблюдавано от Земята, и промяната на това движение през годината. Тоест, това е една игра между тъмнината и светлината, която привидно се проявява в разликата между дължината на деня и нощта. Всъщност, това е зодиака поначало и няма абсолютно нищо общо с начало на определена звезда или съзвездие, както твърдят сидералните астролози. Затова всъщност сидералният зодиак е грешка. И това, за съжаление, тази грешка е останала в традицията и вече се практикува толкова много години, толкова хиляди години. Една грешка и неразбирателство в текстовете е останала, тъй като знаете, че в Индия традициите са изключително силни и никой няма смелостта да заяви и да изкаже мнението си пред авторитетите. И затова всъщност през годините тази грешка се повтаря и никой не я коригира. Така че това е всъщност причината. Причината е, че хората не искат да си признаят, че някой в древността не е разчел текстовете, не е разчел Сурия Суданта, Веданга Джотиш и така нататък. Но в крайна сметка има няколко смели астролози, ведически астролози, които излизат и заявяват мнението си и обясняват всъщност какво се е случило. Така че правя това видео, защото знам, че има много колеги в традиционната астрология в България, които практикуват със сидерален зодиак и смятам, че е важно да изляза и да заявя тази позиция в публичното пространство, тъй като те директно насочват нападките си към модерната астрология и твърдят, че всички модерни астролози практикуват с грешен зодиак, но всъщност това не е така. И ще се радвам да обсъждаме в коментари и да правя бъдещи видеа по тази тема. Благодаря ви за вниманието още веднъж и слънчеви дни!